Има ли случаи на двойки, които след много опити се отказват? Не бих казала, че се отказват. По-скоро има хора, които след много неуспешни опити изпадат в много, много тежки емоционални състояния. Сриват се, депресии. За тези хора именно са нашите групи за емоционална подкрепа и аз не ги съветвам да остават сами. Верно е, че след всеки опит неуспешен, защото аз самата съм с много неуспешни опити инвитро, искаш да останеш поне 10 дена сам. Не искаш да те питат как се чувстваш, ама сега от тук нататък какво ще правиш. Това, което им казваме, и аз може би така от моя опит ги съветваме, не взимайте веднага решение какво да правите с живота си. Не решавайте веднага, че се отказвате завинаги или че следващия месец продължавате с нови опит. Човек има нужда да изживее тази загуба. Имаш нужда да изживееш тази скръб. Може би най-важното нещо е да намериш в себе си, а всички до един имаме този потенциал. Имаме огромен потенциал позитивен в себе си. Може би трябва точно да работим върху това, да изкараме това навън. След като обаче живееш загубата и скръбта на всичко това, което се случва. И другото, което е, трябва ти много добър приятел до тебе. Аз съм изключително благодарна на моя мъж, Божидар се казва, който нито веднъж не ме остави. Напротив, даже след всичките тези неуспешни опити, които сме имали през годините, аз съм с повече от 15 години безплодие. Нито веднъж не ме остави и не каза, че причината е в мене. Това е другото, което може би трябва да си споделяме помежду си като двойки. Няма никога един виновен за безплодието. Можеш да постигнеш най-големия успех, любовта във връзката само тогава, когато изживявате всичко двамата. Нито веднъж Божидар не ме остави, нито веднъж не ме нарани, не ме обиди. Напротив, оставаше ме да се поплача, не ме питаше никога как съм, как се чувствам. Така продължаваш напред. Важното е наистина, че тази сила на духа, която имаме, тя се тренира с годините. Не може да дойде вятъра и да ме събори. Защото, както и преди малко ви казах, във всичките тези години пускаш такива здрави корени, че много рядко може да се появи нещо, което да ме скърши. Много рядко. Тъгуването по дете, несъществуващо, е много странна тъга. Ти ревеш, плачеш, съжаляваш за нещо, което никога не си имал. И може би осъзнаването на това нещо те кара да вървиш по пътя си и да търсиш другите знаци по пътя, които са ти задължително белег на любов. Ти виждаш любовта във всичко едно друго нещо около себе си. И така можеш да продължиш. Фондация Искам Бебе е подкрепена от много известни личности, като примерно Милена от Тройка на разсъмване. Може ли да ни разкажеш нещо повече за тях? Аз, какво да ви кажа, когато говоря за Милена, само мога да кажа поклон за това, което тя направи и винаги плача. Не знам дали знаете какво точно направи Милена за нас. Милена преди да навърши 35 години, тогава се запознахме. Тя има много близка приятелка с репродуктивен проблем. Това и беше личният мотив, за да се запознае с нас. Поне от 2 години е непрекъснато. До съдбите ни говоря за това, което прави извън радиото. Това, което се чува по радиото и го прави постоянно за нас, то се вижда и се чува. Но тя веднага след като излезе от ефир е с някои от момичетата. Държи ни ръцете, подкрепени и най-важното, най-ценното нещо, всъщност, което Милена направи, е, че тя стана донор на яйцеклетки. Направи го абсолютно доброволно, безвъзмездно. Единственото нещо, което иска да знае в момента е дали има родено някъде едно момиченце. Аз съм сигурна, че много живот даде тя след себе си.
И всъщност покрай Милена за тази година, година и половина, говорене и работа по темата за донорството, вече имаме много осъзнали себе си млади жени, които също станаха донори, които го правят абсолютно безрезервно, които не питат колко пари ще ни платите. Може би това за много хора сега, като ни слушат, да звучи като някаква приказка, но на тези хора искам да кажа, повярвайте, че има такива хора. Има.